Здравейте хора, днес ще играем Team Fortress и искам да ви кажа, че сте баба Марта. Аз също така се извинявам, че не съм снимала от 2 седмици, може би дори 3. Тази игра е много интересна, аз я играя от... това е много добър. Какъв идиот съм. Аз играя от няколко дни и е много интересно. Сега ще играем с вас. Надявам се звука да не е много силен от играта. О! Кога това дето го взех? Не знам. Съм синя, значи... трябва да бия сините. Да. Червените и сините. О, синьо! Стана синьо. Това е хубаво. Да издигаме нагоре. Доколкото виждам. Какво трябва да стане? По този мап не съм го играл. И ракетка. Какво ще стане с ракетката? Трябва да я разбим. Оу, ние спечелихме! Заради мен! Вижте, горе пише, че е заради мен. Йеее! Да. Така мисля по нея. Надявам се да ви харесва играта. И няма да е много дълъг клипа, 10-15 минути, мисля. Не знам колко стане. Може да смъквам. Колко кръв не знам. Там, вътре. Трябва да видим. Оу! И той ма застреля пък тут взел карта. Така. The many enemies on the left. Не червените! Либе! Летем така. Имам 3 кила. На миналия мап имах 23 и загубихме. Имаше един с 60. Ред тим. Добре, здравихме се. То явно нещо с тази ракета. Трябва тя да излети тезно. Ако май се бъгнах. Има българин? Сериозно? Или така ми се чу, не знам. Чекайте, ще ви оправим настройките. Така. Добре. Това може да се чувам. Тия музики за коса. Вероятно нещо. Абе, замъкни тук смута, някакъв розен ще спа. Ай бе. Бил. 5 кила, добре. Между другото си сложих това аватар на Стино. Не знам. Не че е хубаво, да има. Так не можах да го махна. Йо.
И да тръгнем от копите навън. Къде ще найде? При ракетката. Чудесно. Той имаше един от тия невидимите. Много ги мразя. Ето. Много бързо се движат. Чакайте, подпалих него. Оф, мале. Какво бягаш, бе, като че умреш? Приеми своята съдба. Ти ще умреш, ти ще умреш, ти ще умреш. Или аз умра, или ти, или аз. Аз го убих. Трябва някъде да е хел. Ето тук вътре. Чудесно, не знам по статка. Така. Всичко. Окей, добре. А сега сме добре. Трябва да видим ракетата какво прави. Къде минавам? И тук. Какво прави сега? Не знам. Ами другото играта е безплатна от Steam, но си стеглите. Това ви харесва. Само че 7 гигабайта. При мен беше 1 час и половина. Аз мисля, че трябва... Оно ще е такова. Аз знам как се взима. Трябва да направя. Не знам, но някой ми хелпа. Или по-точно наби. Не знам. Някой май го взе или какво стана. Да. Аз съм си не бе кожа. Там? Този щастливец. Така, хелп. Добре, сега ще му убият, добре. Чудесно. Значи трябва да имаш някаква такава бомба или какво е това. И там нататък да спечелиш, да. И сега биха червените. Чакай да видим дали може да влезем по червените. Не. Бе. Няма да бягам. Така. Все не знам. Как се спалва тук? Добре. Сега купрем. Вече имам толкова много кило. Как да видим тук? 10. Дълго се направя. И това мъма меки е супер. Някакъв такъв мъма меки. Много. Така. Стана сега? Не знам. Чакайте ме, не да тръгвате да спега. Синьо е, страхотно. Сега само трябва да не убият. Здравей. То пък може ли се отползва? Ето така. Nope. Както виждате, не съм много добра в тези игри. Даже никак не съм добра в тези игри. Там нещо се виждаме. Да видим към него. Така, сега да стоим тук. Вероятно да сменим героя. И да ме убия, докато го правим. Страхотно.
И той не прави нещо, но не знам какво. Някъде ги оттепи тя. Този е много бавен. Чакайте и този. Той поне е интересен. Ой, ако си вадя нож. Страхотно. Трябва да използвам невидимостта. Както и да. Аз ще ви покажа. Само да се преродим. И след това, ако станем невидими, само да има от кой са крим. Ето сега сме невидими, докато изтече времето в часовника. И не знам какво правим това. Добре. Така. О! Трябва да наръгам някой. Никога не съм наръгала никой. Наръги бе. Наръги някой. Ай сега, що тук че ти без мене? Да наръгам тебе. Тебе ще наръгам. И чакайте си вземам пистолет. Револвер. Така. Това е много страшно. Това. Да. Много е страшно. За да видя кой ще победи и да свършвам епизода. Така. Вероятно ще са другите, разбира се. Но... Какво пък не показва всъщност? Здравей. А пък този приятел се движи много бързо. Искам да наръгам. Вижте това нещо. Ще е малко според. Добре. Ще те наръгам. Искам да те наръгам. Той му уби. Добре. Като гори. Сменим героя. С този. Той ми е любим. Така, сега направим някой велик кил. Видим това има тук. Така, сега, какво правим? Не знам. Да, супер. Почти ми свърши хилата. Но ще пък да ми... Да. Убием някой, например. Играта е доста интересна. Всъщност. Трябва да бъдем точни. И е безплатна, не знам, май каза. Да. Типа си. Чакай стана като тебе. Ред! Аха. Той ме уби, ма. Също. Не ми е показ всъщност много. Мисля, че имам 12 кила. Къде си да? Всичко е едно и също. Правилно. Така. Моят любимец. Имам брат, всъщност. Бум, бум. Ще стане нещо като шата на ръга. Шата на ръга, бе. Ей, на ръга. И не знам въобще кога ще свърши тази игра, пък моят епизод ще стане доста дългичък. Това, вероятно, ще спрем тук. Да. И кой е горе? Кой цвят? Ние спечелихме! Да, предполага се. Защото аз смених отбор. Ето, беше странно, че е възможно, но... Червените са по-гадни. Тях са. Ами това ще е за клипа. Благодаря за гледането. Може да лайкнете, да се абонирате и да споделите клипа, за да го видят повече хора.
До скоро! You